Мъчат ли те тъпи ножове в кухнята? Кълцаш и мачкаш вместо да режеш и готвенето се превръща в кошмар. И питаш, има ли мъж къщи? Има или няма край с този проблем. Мощното електрическо точило Cutwer Kitchen наточва всяко острие до бръснач. Бързо, лесно и безотказно. Уредът е поместен в здрав стоманен корпус, който го прави на практика вечен. 4 меки гумени крачета го държат здраво към всяка повърхност. Дизайнът е опростен и всеки може да го ползва. Включи го в контакта, натисни бутона и прекари острието през въртящите се керамични камъни, които наточват всяко острие за секунди. Уредът е тежък и масивен. Няма да мръдне от мястото, което му определиш. Оборудван е с мощен електрически мотор и може да наточва ножове ден и нощ и в най-натоварената кухня. Cutwer Kitchen е прецизно настроен за двустранно заточване, под най-перфектния ъгъл, за дълготрайна острота на всяко острие, което му подадеш. Вземи този първокласен помощник днес и превърни ножовете си в оръжие за самурайска прецизност в кухнята, където ти вече въртиш мечове като истински шеф.